Здравейте отново, уважаеми зрители! Връщаме се в нашето цветно студио, за да продължим разговора с Мария Лазарова. Говорим си за твоето наистина интересно хоби и бяхме стигнали до там как то се приема в Щатите и как се приема тук в България. Забелязала ли си вече? Да, някакви разлики? Да, забелязала съм и то огромна разлика. Огромни разлики. Сега да ви кажа, аз по няколко месеца живея там при моя син и се наложи да работя, да поработвам по-малко, но аз нямам превозно средство и се налага да пътувам да сменям автобус с трамвай и пътувам 1 час и половина на отиване и 1 час и половина на връщане. Това са 3 часа. И ми направи впечатление още първите години, аз пътувам от 10 години, че много от жените не стоят така с кръстени ръце да чакат да им дойде последната спирка. Едно момиче, много симпатично, Дженифър се казваше, тя плетеше шалови за един бутик. До нея една жена правеше колеята в едно сладко маничко на кутийка, си сложила манистата и си нижи. Другата жена... пътищата нямат такива дупки, иначе с тия маниста ще е... Това са с музиката, с климатиците, разкошно и да пътуваш. Комфортно и да плетеш. И нагъваха салфетки за някакво заведение. Изобщо и аз реших, че аз пък спокойно мога да сплета обувки. 95% от обувките, които имам, с които разполагам, не са плетени вкъщи. Всичко е плетено на колелета. И така. Забелязвах ги по дрехите, с които съм облечена и обувките, защото аз имам много чифтови обувки. Колко чифта обувки имаш? 7. В момента са 7. Зависимо от това, с какво съм... много. Нали, все пак основните цветове. Черно, бяло, бежово, небесно-синьо, в зависимост от това какви дрехи имам на себе си. И така започнаха и те да ги харесват. И един бутик искаше да ми изкупи повече от половината, даже 70-80 на сто, аз казах, че няма да ги дам. И така. Какви пари те предложиха тогава, ако мога да попитам? Някъде от около 60-70 долара ми даваха за обувки, но аз исках тук да почна. Тук на каква цена ги предлагаш, също може да кажем? Между 35 и 40 лева. Мисля, че е съвсем нормално за ръчна изработка. Да, уникално. Да, ръчна изработка. Мисля, че това никак не са много пари. И така. Аз казвам, че се плетат за 8 часа, но това не значи, че трябва да си много свикнал доста, за да можеш да го направиш това всичко. И после има допълнителна обработка. Лепилото е малко, доста неприятно, мирише, трябва да работиш на открито, да не си в затворено помещение, защото пък е запалимо и всичко си има свой. Имам специален пластмасов чук, с който си чукам лекичко, така, когато ги залепя. Всичкото, снабдила съм се с обущарски ножове специални. Купила съм си шлайф машина да се шлайфвам подметките. Всичко сама си правиш. Всичко си правя сама. Оборудвала съм се от до. А да кажем нещо и за материалите, които използваш. Да. Прежата е памучна. Много добре се приема от жените. Тези жени, които имат деформация на пръстите на краката, които имат гъбички, които имат мазоли. Това е върха. Просто е чудесно за такива персони. Колко прежда отива за един чифт обувки? Обикновено, като се купи една гранка, те са някъде около 100-150 грама, съвсем спокойно един чифт обувки може да се изплетат, а това не е, даже понякога остава, в зависимост от това, защото тази обувка, да кажем, тя се казва, това е полуботи, защото до тук мога да плета и ниски обувки до тук. Тогава остава прежда и за пеперуда да се оплете, така че... За допълнителните за колее и така нататък, но съм плела и ботушки до тук високи. На себе си съм пробвала. Не са чак трябваше да донесеш сега трябваше. Не са чак толкова удобни. Аз съм откровенна и мога да кажа, че са красиви на кръка, но много трудно се обуват, че се обуват, защото връзките са много дълги. Трябва да бъдеш много спокоен, да седнеш, да си ги обуеш, да си ги събуеш. Но са хубави, красиви са. Съвсем друг изглежда кръка, когато обуеш такова бутушче. Добре, не те ли изнервя тази работа? Напротив. Тя си е пипкава такава. Напротив, толкова ми е приятно. Това ми е единствената почивка на мен. Когато ръцете ми работят тези неща. Някакви нови идеи, вдъхновения, откъде черпиш за нови модели?
ще бъда прекалено откровенна да кажа, че в един магазин, арабски магазин, видях в едно ъгъл, че ни захвърлени ни чехлички. Те ги бяха хвърлили и аз попитах, това действително ли е за буклук? Те казват, да, на нас не ни трябва, ние утре ще го, сега след малко ще го изхвърлим. Толкова интересен плетен чехъл и аз пожелах даже да им заплатя за това, че ще го взема. Те казаха, не, те им се позасмяха така лекичко. И аз ги взех, но идеален мотив. Толкова интересни са и предполагам, че ще мога да направя, да си разнообразя с арабски чехлички. А колкото сега чифта си оплела и въобще къде ги събираш, къде ги складираш, мислиш из някакъв магазин да си отвориш? Да се отворя сама едва ли, но няма да имам тази възможност. Сигурно ще попитам някъде да ми ги продава, някъде на някои магазини или бутици. Ще видя. Но бяхме вече на нашия бутик, на Авин Стил, аз да вметна, че вече има там изложени твои лодки. Харесаха ги и пожелаха да имат няколко чифта. Ами така ще пробвам сега на първо време и после каквото себе покажеш, ще видим. Имаш, предполагам, вече редовни клиентки, твои приятелки. Имам и то доста. Разправят на други свои приятелки. И така по веригата. Поне за сега тези, които съм оплела около 75 чифта, са достатъчни за всички мои приятелки и роднини и така. Добре, много интересно. Благодаря ти за това гостуване и още веднъж, че донесе толкова много неща, за да покажем тук на зрителите. Това е уникално, поне за мен. Аз благодаря за поканата. Добре, ще те очакваме и с вече новите идеи, когато натрупаш и направиш да ги представиш при нас. Обещавам, ако ме поканите, пак ще дойда. Разбира се. Стига да си тук в България. Стига да съм в България, да. Добре, уважаеми зрители, така се разделяме за момента. Вие не пропускайте новините до вечера от 19:30.